преди да ги включим, защото става въпрос за същия регион на България. В Благоевград е Надя Обретенова, която още в първата част на предаването ни каза, че избирателната активност там е най-високата за момента от тези, които мерим. Според данните на Галъп 47,8%. Добър вечер отново, Надя. Добър вечер, Доби. Тук оживлението, за което ви разказах след обяд, продължава да е все толкова голямо. Центъра на града, в който се намираме под тази огромна луна, която виждаме и в София, е много оживен. Младите хора са навън. И наистина тук мога да ви разкажа такива истории, които Виктор Божинов показва и в Вина. Предстои да ви покажа един много интересен сблъсък в ефира на БНТ, защото бизнесът и предприемачеството, колкото и трудно да се развиват в този град, все пак ги има и те са много интересни. А пък свободното време на младите хора са не само пред дигиталните устройства и мобилните телефони. Тук от двете ми страни ще помоля да се приближат и да ги видите много по-ясно са Академията на овчарите, ръководена от господин Тодор Георгиев, и отборът на бизоните с капитан Йордан Михайлов. Започвам веднага да ви запознавам с тях. Господин Георгиев, какво правите в тази академия? Голям ли е интереса към нея? Голям интерес. Занимаваме с опазване на автохтонни породи домашни животни, които се наследстват от дедите ми. Какво учите хората в академията и вашите курсисти? Защо толкова академично сте нарекли тази ваша организация? Почвам отзад напред. Нарекохме по съвет на експерт, който поканехме в фермата, който беше няколко дни с нас заедно в планината. Видя при какви условия се отглеждат животните, какви продукти правим от тях. И с негова помощ решихме да наречеме идеята академия. Вие сте довели част от хората, които обучавате в тази академия. Има ли голям интерес към нея и сега? Да, има огромен интерес. Въпросът е, че всички дейности са високо в планината при много тежки трудни условия и трябва да бъдат съобразени. И който издържи, става истински овчар. Така, а защо бейсбол и то с името бизони, а не биволи, които се отглеждат в този край, господин Михайлов? Ще отговоря зад напред бизони, защото е американско животно и за да мачкаме и явно ни повлече крак и от 33 години имаме 22 титли и наскоро се навърши 30 години от първата ни титла. А бейсбол, защото има ентусиасти в града, които са били в чужбина преди време и когато началото на Американския университет с тяхна помощ и с един ден преподавател техен и ентусиазма от града на двете момчета. Има млади хора в този отбор. Сега в духа на изборната надпревара, Доби, предлагам ти да бъдеш арбитър. Ще направим едно много бързо състезание между двата отбора. То е в 3 кръга. Първи кръг. Колко от вас гласувах? Сдигане на ръка. 2 от Академията на овчарите и 2 от тима на бизоните. Тук резултатът е абсолютно равен, въпреки че участниците в единия отбор са повече. Помага ли ви местната власт за това, което правите по петобалната система, господин Георгиев? Да, помагаме и давам оценка 4. Е добър. Може и още. Господин Михайлов, вашата оценка? Бяхме на самотек оставени дълго време. Сега помага, но има възможност да се правят нещата, защото ние работим върху няколко проекта и евентуално скоро ще се разбере дали сме домакин на много престижни 3 години поред европейски лагери в Благоевград, защото ние имаме най-добрите съоръжения на Балканите, мога да кажа, като стадиони, като условия, така че има Чакате ги, шанс. за да им дадете оценка. Точно така. Чакате ги какво ще направят сега. А очаквате ли промяна за вашата община след този вод? Който е съгласен, моля да гласува, за да измерим резултат. 2 от Академията на овчарите и 2 от отбора на бизоните. Ето, виждате, абсолютен равен резултат. Доби, дали си съгласна с мене? Дали арбитражът и от площадката в София е същия като и нашия тук? Че резултата между тези 2 отбора е равен?
Резултата изглежда абсолютно равен. Ние тук с огромен интерес ви наблюдаваме и сега веднага ще попитам моите гости в кой отбор бихте се записали? На бейсболистите или в Академията на овчарите? Овчарите са много по-интересно за мен. По-интересно, но трябва много високо в Но планината. ми хареса геймификацията, беше много интересно. Моя от коледна мечта е да си стана селскостопански работник, така че и аз отивам в Академията на овчарите с пълна сила. Виктор? Аз по любопитство ще отида при бейсбола, защото едно време се интересувах. Да. Да има и баланс. Това, което гледах сега, ми Аз те гледам направи повече като впечатление. баскетбол човека, ме... Точно така. И ми направи впечатление, че тези хора си имат някаква своя мечта, нещо в което вярват, нещо, което обичат и изглеждат като истинска общност. По-лесно ли е да си общност, когато си в град с по-малко хора? И много ли е трудно, когато си в голям град? Какво може да ни обединява, когато дори не си казваме добър ден